Или синий классер. Простите, ружданело. Те ръководителите от Благоевград казаха да те поздравя, че са видяли клипа, де си го качил Благоевград, може да си снимал. Днеска ги снимах, те бяха тук, играха на обед. И вика, бе, знаеш, вика, той снима видео там, кой е качил, аз викам, знам кой е. Казаха да те поздравя. Кажи да дойде, защото има гости, днеска, нали знаеш, че е Гердотин и папа това ще ги гледаш. Сигурно беше интересно днес, нали? Супер беше. Да. Сейчас трогайте! Сейчас трогайте!